Твоя ден продължава. Сега включваме Йордан Терзийски от ППДБ. Две от комисиите, в които той е член на околната среда и на регионалната политика, със сигурност ще се занимават с причините и последствията от бедствието в Царево. Здравейте! Добре, защото че някой ми звънна и... И имаме проблем с връзката с господин Терзийски. Сега ще го наберем още веднъж. За да видим дали ще се случи връзката. Готови ли сме? Господин Терзийски, чувате ли ме? Да. Както споменах и в анонса преди малко, вие сте член на комисии, които със сигурност, едната е на регионалното развитие, другата е на околната среда, които със сигурност ще се занимават от тук нататък с бедствието, последиците, причините то да се случи. Според вас, ако приемем, че реакцията на властта на това бедствие беше своеобразен тест за нея, как се справи? Преди всичко, днес е ден за траур и аз искам да изкажа съболезнования към близките на загиналите и да изкажа съпричастност към битката на всички български граждани, които са потърпевши от наводненията през последните дни. Аз мисля, че правителството се справи със своята задача и успя да овладее в най-кратки срокове това бедствие. И самия факт, че днес премиерът беше в Народното събрание и ни даде пълен отчет за нещата, които са предприети до тук и предстои да бъдат предприети през следващите дни и седмици, е доказателство за това. За съжаление, вместо вълна от съпричастност в парламента, бяхме свидетели на един потоп от популизъм от опозиционните партии, които се опитаха да политизират тази драма и да извлечат политически дивиденти от това. Какво имате предвид? Вие видяхте какво стана в пленарна зала. Имаше крясъци, имаше политически изказвания. Мисля, че в ден като днешния ние трябва да бъдем по-смирени, да отдадем почит и да помислим наистина какво може да се направи, за да се избегнат такива трагедии за в бъдеще. И още в първия ден на самото наводнение, аз отправих три предложения, които наистина мисля, че са работещи и трябва да се работи в тази посока в бъдеще. Първото е чистенето на речните корита. Там проблема е, че отговорността доста често се размива, тъй като тя има отговорност в кметовете на общините, в областните управи, в басейновите дирекции. Това трябва да бъде изчистено като отговорност, за да не се прехвърля отговорността от една на друга институция. На второ място, системата за ранно известяване при бедствия. Аз още вчера на комисия по околна среда зададох въпроси на министъра на околната среда, защо се бави приемането на плановете за управление на рисковете от наводнения и какво се случва, как може да се повиши контрола чрез МОСВ, чрез РИОСВ, така че да се предотвратят такива наводнения и за в бъдеще. И какъв отговор получихте? Защо се бави? Това е в момента е предмет на обществено обсъждане, но те имат действащи такива планове. Въпросът е да се предприемат мерки, които да са адекватни и да не се допускат това за в бъдеще. А иначе, какви са причините за конкретния случай сега в Царево, министър-председателят по ангажимент да бъде разследван на този случай и наистина междуведомствена комисия да излезе с резултати до няколко седмици, каква е причината и да се види кой трябва да понесе отговорност за това. Едната причина, разбира се, е проливният дъжд, който се изваля, но това, което ще търси Междуведомствената комисия, е човешката грешка, човешката дейност там на място. Предвид това, че община Царево дълги години е управлявана от кмет, който е излъчен от вашите... Всеки път се чуда как да подхода от вашите коалиционни непартньори. Възможно ли е тази комисия да си затвори очите за случилото се там? Няма такъв вариант. Всеки е равен пред закона и всеки трябва да отговаря за своите действия и бездействия, независимо от коя политическа сила е излъчен. Но не си довърших предната мисъл. Иска да ви кажа и третата мярка, която аз предложих. Това е с дигиталните системи за наблюдение на нивота на реките. Там трябва да се работи много с базата данни, която се събира от НИМХ. Трябва да се разшири обхвата на тези системи и данните да станат достъпни както на гражданите, така и на институции, които имат отношение за превенцията и контрола.
12 моста паднаха, стана ясно вчера. Какво е вашето обяснение? Каква е причината мостове да падат все едно са от захар? Вие също смятате ли, че онези твърдения, че са засипвани сухи дерета с пръст, за да се превърнат в строителни площадки, са верни? С каква нагласа подхождате вие към този проблем? Ние подхождаме сериозно към всеки един сигнал, който бъде подаден. Но не трябва в случая да се поддаваме на внушения, които могат да бъдат грешни в една или друга посока. Точно за това се създава тази междуведомствена комисия, за да може наистина да се оценят обективно фактите, да се намерят причините и виновните съответно да си понесат своята отговорност и разбира се, се предприемат мерки, такива трагедии да се предотвратят в бъдеще. Ами дано наистина да се случи. Вие споменахте популизъм. Вероятно имате предвид и колегите ви, бившите ви партньори от БСП. Госпожа Нинова сподели, че принципът е такъв. Една седмица фотосесия на местата, където е бедствието и след това цял живот страдание. Дано този път да не е така. Дано този път да се излезе с някаква система за ранно предупреждение. Тези три мерки, които споделихте вие, да не са добро пожелание. Мисля, че е излишно и вие в този ден на трябва да повтаряте опорките на опозицията. По-скоро трябва да се фиксираме върху това, което каза премиера за мерките, които вижте, са взети. Вижте, ролята това, на опозицията, господин Терзийски. Нека довърша. Не, понеже ми казвате, че са осигурени средства за всяко едно засегнато семейство. Важно е да знаете, като политик и като представител на една по-млада партия и по-млад човек, че това не са опорки на опозицията. Ролята на опозицията да бъде критична. Тя в това отношение изпълнява сходна роля с тази на медиите. Точно така. Нека да бъде критична с фактите. Фактите са, че в Карлово още не са изплатени на хората обезщетения след бедствието там. И фактите са, че ако щете, като се върнем в трагедията София Кардам с влака, и там продължават да не са изчистени нещата. Това са фактите. Фактите са, че премиерът Денков беше на място, бяха взети спешни мерки, осигурени са начин по който хората да се придвижват и тези мостове, които са разрушени, да не спират трафика към Южното Черноморие, ще бъдат осигурени средства за всяко засегнато семейство, ще бъде възстановено достъпа до питейна вода, възстановено електричеството, така че бяха взети всички адекватни мерки. Опозицията винаги трябва да критикува, аз съм съгласен, просто да не използваме точно този ден днес, за да се трупат политически дивиденти. Днешният ден, освен че е ден на траур, не означава, че абсолютно всичко ще затвори. Самата междуведомствена комисия започва работа днес, нали разбирате? Така че не спира държавата с деня на траур. Разбира се, изразяваме своята съпричастност към хората, които загубиха живота си там и техните близки. Не знам дали имаме няколко минути, защото искам да ви питам и за ротацията, която се случи вчера. Защо допуснахте това да бъде сменен председателя на правната комисия преди председателя на Народното събрание? Да, действително, в началото председателя на правна комисия беше обвързан с председателя на Народното събрание. Това беше преди да има формиран кабинет. При преговорите за кабинет тази договорка беше променена. И ротацията на председателя на Народното събрание е обвързана с ротацията на министър-председателя. А ротацията на председателя на правна комисия си остава такава, каквато беше договорена предварително. И тук мога да поздравя колега Стоев, който наистина беше поздравен вчера и от опозиционните партии за работа, която свърши в краткия си престой на комисията. Супер! Обаче да припомня за зрителите, защо настоявахте много за това човек от ППДБ да оглави правната комисия. Заради конституционните промени, нали така? Има изключително много закони, които трябва да бъдат приети. Те бяха приети в предната пленарна сесия и тя беше изключително успешна. В момента имаме още по-амбициозен план, който независимо кой е председателят на правна комисия, ако се спазват тези ангажименти, които са разписани ден по ден, включително и днес законодателната програма е изключително дълга и ще продължи до късна вечер най-вероятно заседанието, защото ние трябва да влезем в този график, да приемем законите по плана за възстановяване, устойчивост, еврозоната и Шенген, защото наистина няма никакво време за губене и точно това е в момента основен приоритет, както на парламента, така и на правителството. Имате ли притеснения за това, че конституционните промени, които бяха сложени включително и като залог за стабилността на това управление, ще се случат в парламент, който е доминиран от ГЕРБ в правната комисия и в залата председателя на Народното събрание продължава да е от ГЕРБ? Или пък няма да се случат?
ние сме оптимисти за промените, както в тези закони, които ви казах, така и за Конституцията. Нека да видим какво ще се случи за бъдеще. Вярвам, че ще постъпят правилно, както ние, така и останалите партии от тази група партии, която е подкрепила Добре. Правителство. Господин Терзийски, благодаря ви за този разговор. Успешна работа ви желая днес в Народното събрание. Това беше всичко от мен за тази седмица. В понеделник гледайте отново Твоя ден от 9 до 12 часа. Лора се връща. А до тогава имайте хубав уикенд.